приятели, аз съм Джем. Днес ще покажа един много интересен трик и много лесен също така. Но сега няма да казвам нищо за него. И сега веднага да почвам с трика. Този трик е специално за да проверите дали едното сте става за фокуси. И ето аз какво направих. Някои карти гледат нагоре, някои карти гледат надолу. И сега аз ще избера един капитан. И този капитан ще бъде петицата Каро. И вие всички знаете какво да прави капитана. И вие трябва да го правите. Капитанът казва на всички карти да се обърнат надолу. И какво става? Всички карти са обърнати надолу. Как се прави този трик? Много лесно. Само трябва преди трика да сте обърнали една карта нагоре с лицето. Както всички карти са така, обръщате само едната карта. И при изкарването му така, когато правите така, обръщате заедно. Ето, като взимате и обръщате и лявата ръка. Значи моя лява е това. Това е ваша дясна и правим ето така. И трябва да запомним къде е долната част. Значи, че е долната част, първо трябва да е най-отгоре. Ето. И трябва да запомним, като въртим, тази част с едната карта да остане отдолу. И вадим едната карта, десятка пика, отказ. И казвате на зрителя, че който направи капитан, той трябва да го прави. И то в този случай всички карти са си на място. Той всъщност мисли, че са върнати, обръщате, щратните с пръсти и разстилате. Благодаря, че гледахте този клип. Следващият ще го кача след 5 дена, може би, или една седмица, но до тогава.